Тази година, уважаеми зрители, ще превъртим стрелките на часовника с час напред, точно на Благовещение. На 25 март в 3 часа през нощта се въвежда лятното часово време и часовниците ще бъдат преместени с 1 час напред. Така тази неделя ще спим с час по-малко. Лятното часово време е и система въведена за спестяване на разходи за осветление, чрез увеличаване на използването на дневната светлина. През последните години обаче редица държави се отказват от превъртането на часовника. След проведени наскоро заседания, Европейският парламент реши да възложи на Европейската комисия да направи проучване за влиянието на смяната на зимното часово време с лятно и ако е необходимо да предложи промяна на Европейската директива и да се спре местенето на стрелките. Сега тук една скоба отварям. Директивата не е със задължителен характер и всяка една държава може сама да отмени това нещо чрез решение на Министерски съвет. Как влияе на психиката ни тази промяна, ще разберем в следващите минути в традиционната ни петъчна рубрика Съвети от психолога. При мен в студиото вече е психотерапевта Добринка Тотева Горанова. Добро утро! Добро утро! Несъмнено това местене на стрелките се отразява не само на физическото, но и на психическото ни състояние. Въпросът е обаче по какъв начин, госпожо Горанова? Здравейте! Значи, това, което се случва в нашата глава, когато ние изместим вече така нагодилия се към начина на живот биологичен часовник, е едно разстройване на цялостния ни режим ежедневен, почвайки още от сутринта, което означава, че ние сме подложени малко или много на някакъв стрес. Самия факт, че сутринта часовника ми ще звънне един час по-рано от това, което аз съм свикнала да бъде, вече за мен е стрес. Изключваме факта, че самото звънение на часовника за един човек си е стрес, нали? И като прибавяме това, че един час по-рано трябва да го нагласиме този часовник, вече влизаме доста по-бързо и по-рано в деня в тази стресова ситуация. Оттам нататък какво се случва с нашата психика? Ами на практика продължаваме деня с едно такова изнервено състояние, т.е. отдолу емоционалното ни състояние е едно такова вълнообразно. Нали се сещате като в едно развълнувано море, каквото и да сложиме на него отгоре, то ще се клати. По същия начин е и нашата психика. Ако нашето емоционално състояние не е достатъчно стабилно, това означава, че деня ни, каквото и да се появи в този ден, което е по-екстремално, ние ще го преживееме много по-сериозно, отколкото в един друг ден, който е значително по-спокоен. Така че това, което се случва с нашата психика, не е необичайно, на нея е нужно време, за да може да се пренастрои и за да може да влезе отново в нормалния ритъм ежедневен, биологичният ни часовник да заработи отново нормално и всичко да се стича по обичайния начин. Колко време трябва да мине, докато стане това? Някои хора много бързо се адаптират, но принципно така е известен е този период 21 до 30 дена за всеки един нов навик, който трябва да си създадеме. Друг е въпросът, че със смяната на часовото време някъде около седмица, 10 дена, обикновено хората успяват да преодолеят тая нагласа. Но има и хора, за които е нужно малко повече време. Тоест, според хората вече различно да, е при всеки един човек. Да, всеки човек индивидуално приема. Прави ли ни по-депресирани местенето на стрелките? По-депресирани, не, по-изнервени, да. Изнервени. По-изнервени, да. Защото по-депресирани, то е свързано с нещо друго. Но по-изнервени при всички случаи, защото целият ми цикъл дневен се променя. Още от сутринта, от ставането на пиенето на кафе и нормалните неща, които си вършиме за подготовка за работа и на работа, всичко това се променя и ни прави значително по-изнервени. Да. А всъщност, говорили сме го и тук неведнъж, че пролетта и есента са сезоните така с най-ясно отражение върху психическото ни състояние. Защо е така? Мога да кажем на нашите зрители. Да, това е така, защото тогава започва една по-рязка смяна на самото слънцегреене. А ние сме свързани значително с слънцегреенето. И когато, примерно, минаваме от зимата към пролетта, когато сме в този летаргичен сезон, така да се каже, в един момент всичко край нас разпуква, ние успяваме ли да се впишеме в тая цялата природа? И това е вече нещото, което отключва
механизма в главата ни. Есента пък съответно, всичко е било много добре. Пролет, лято, нали? И започва една такава нагласа към тая летаргия. И отново там се получават най-големите сривове при хората. И е известно всъщност, че наистина всички психиатрични заболявания пролет и есен наистина се обострят, да, най-много. Вие лично за ли сте да бъде спряно това нещо, тази практика с местенето на стрелките? Много се заговори, дори това беше инициирано от Финландия, където знаем там тези страни на север са малко по-депресирани по принцип. Аз лично съм за. Аз лично съм за всичко, да се спре всичко това, което по някакъв начин засяга човешката психика в отрицателна посока. Да. А това е едно от нещата. Не мисля, че кой знае каква икономия наистина на ток се получава, но пък за сметка на това има направени изследвания, да речем точно в този адаптивния период, колко хората стават по-изнервени, колко повече катастрофи се случват. Свързано е с инфаркти, свързано е с различни други заболявания на хората, които се обострят и точно в този период се получават. Ето, това е отражение всъщност на напрежението, което ние изпитваме в себе си. Да. Пролетта, как ни се отразява, когато обикновено, така да кажем, хормоните на хората се пробуждат? Така. Много е относително. Значи някои чакат с едно голямо нетърпение пролетта, а други си казват, о Боже, пролетта пак дойде, на къде съм аз и какво се случва с мен. Така, няма нищо по-хубаво от това, наистина хормоните ни да се така, да разцъфнат и пролетта да разцъфне. Оттам нататък въпросът е да се адаптираме към това, да се опитаме да излизаме навън, да се наслаждаваме наистина на хубавото време, на слънцето и да поемаме колкото се може повече от природата, защото тя е това, което на нас всъщност ни влияе най-добре, когато сме напрегнати, когато имаме някакъв проблем. Винаги една разходка сред природата и виждането на това, че край нас всичко се променя. Всичко така, настъпва едно ново начало на всичко край нас. Някак си индиректно дава един стимул на човека и той да направи крачка напред, независимо в каква посока. Ето и сега малко по-рано в студиото при нас беше една художничка, Марина Русева, която така, нейното влечение именно към природните пейзажи и това много, както разбрахме, помага за емоционалното състояние. Да, да, това помага за емоционалното състояние не само на художника, а и на човека, който има такива картини и е заобиколен. Да, рисува, да. Да, и е заобиколен с такива картини. Това наистина е много-много успокояващо. Пролетта обаче е сезон, в който идва и пролетната умора. Да. Така, това е минуса. Това е минуса на пролетта. Въпреки това, има начини как да се справим, има начин как да се набавим нужните витамини, има начин как да се заредим с положителна енергия през пролетта, за да можем по-лесно да преодолеем тая пролетна умора. Между другото, не на всички хора това се отразява, не всички хора я усещат. Хубаво е в момента, в който се усетите малко по-така отпусна, малко по-депресирани, да направите нещо хубаво за себе си, да поемете малко повече плодове, зеленчуци, малко повече зелена храна. Ни сами, вероятно, всеки усеща как организма му иска вече точно това, иска точно плодовете, иска за точно зеленчуци. Храни през зимата. Да, иска да приключи като че ли с всичко това тежко. Излезте на разходка, потопете се в шума на морето. Това е нещо, което ние се разполагаме, да, точно, и можем да го използваме така с пълна сила. И това е нещо, което наистина ще помогне да се преодолее тая пролетна умора. А как се отразява като цяло пролетната умора на емоционалното ни състояние и колко време продължава всъщност? Може да продължи? Да. Значи пак е много относително. Говорим за седмица до 10 дена максимум при хората. Как се отразява? Сутрин започваме така по-трудно да не се иска да ставаме. Спи ни се малко повече. Като отидем на работа, малко по-трудно се вработваме. Трябва ни малко повече време да се вработим. После деня ни някак се минава по-отпуснато, по-лежерно. Като че ли трудно могат да ни извадят от едно такова равновесие. Всичко това говори, че организма в момента
момента просто трябва да се пренастрои и му е нужно време. И като за всяка една настройка на каквото и да е, дайте да си дадеме нужното време наистина на нашето тяло и на нашата психика, за да може да влезе отново в нормалния ритъм и да поеме напред. Има ли връзка смяната на часа с пролетната умора по някакъв начин? Съвпадат ли тези периоди? Така, пролетната умора може да се съществува и като ни махнат, евентуално, дай Боже, нали, от моя гледна точка, да махнат смяната на времето, но тази пролетна умора, тя ще си остане, така че и двете неща, събрани на куп, пък допълнително натоварват човека. Още повече. Благодаря ви за това гостуване, госпожо Горанова, за ценните съвети, които дадохте на хората, как да преодоляваме тези моменти, трудни моменти при смяната на часа и при пролетната умора. Между седмица до 10 дни е нормално, както разбрахме, човек да се пренастрои, както се казва.